Обичай за пчеларството. На 8 юли се отбелязва народният празник Свети Прокопий, покровител на пчелите, поради което го наричаме също и пчелар. В България пчеларството е традиционно занимание във всички области на страната. По исторически данни, пчеларството се е развивало по нашите земи още преди основаването на българската държава. От опрашването, скритата и безценна дейност на пчелите, зависи голяма част от биоразнообразието. Пчелите са изключително важни за природата и благодарение на тях добиваме плодове и зеленчуци. Около 1/3 от храната на трапезата ни зависи от пчелите и тяхното опазване е от изключително значение. За жалост, през последните години измирането на пчелите се превърна в сериозен проблем за пчеларите по целия свят. Празникът Прокопий. Този празник се отбелязва от хората, които имат кошери. Домакинята умесва за този ден два обредни хляба. Единият се нарича Боговица, а другият – Светец за Свети Прокопий. Преди да е изгряло слънцето и преди да са излезли пчелите от кошера, жената отнася хлябовете при кошерите. Там ги прекадяват с тамян и след това ги намазват с мед. По-късно ги раздават на всички из селото с вярването, че така ще започнат да събират повече мед. Молитва аз отправям към Тебе, покровителю. Закрили и бъди, до нас бъди и бди над нашите пчели. Нека здравето царува, нека спи под камък злото, нека берекет да има от вкусен ароматен мед. Амин. На други места, след церемонията с прекадяване на хлябовете, стопанинът подразва за пръв път питите и изважда мед. Този мед се слага на трапезата, свещеникът го прекажда и му чете молитва. Медът се запазва през цялата година, защото е лековит. С него се лекува гърлото на децата. Медът се сгрява на огън, в горещия мед потапят памук на вид на клечка и мажат гърлото отвътре. Също така се маже ожилено място от пчела, уса, стършел, паяк. С него се мажат и младенците на Свети 40 мъченици в чест на баба Шарка и още много други случаи, когато народната медицина повелявала болката да се лекува с мед. С медът се мажат и челата на децата, на момите и булките, против уроки. Този обичай се прави заради вярването, че през него пчелите ще прокопсват. Там, където този гръцки глагол не се употребява в езика, го няма и този обичай. Празникът се тачи и заради децата. Трябва да го държим Прокопия за децата, да ни прокопсват, казват някои жени. В района на Лом, преди около 100 години, селяните покрай земеделието и скотоводството са отглеждали и пчели. Всеки е имал около 50-60 кошера, а по-заможните имали и по 400. За региона този ден се е приемал за празник на пчелите. Цялото село се събирало на полето, където са пчелите, и там са правили курбан за здраве на пчелите. Свещеникът освещавал вода и поръсвал всички кошери, а след това и трапезата. На трапезата, освен характерния курбан, са слагали и цели пити мед, отрязани от кошерите.